Това е поредният епизод на Inglourious Cunts и разбира се на нашата много ефемерна рубрика One Couch, Two Cunts. Аз съм Благой Иванов, а с мен е Даниел Петканов, а.к.а. Луди Репортер. Добре дошъл в нашата кантора. Благодаря ти. Аз как да ти... А.к.а. А.к.а. Узумаки, The Cunt, I don't know. Small Dick. Small Dick every day. Small Dick every day. Отзад, отзад се... Виж как се смеят завистливо отзад хората. Тълпа от хора има отзад, да. Едва се задържа. Сложили сме заглушители, за да не се чуват аплодисментите. Ще си говорим днес за филма Лешояда с Джейк Джиленхол. И започваме с около Джейк Джиленхол. Накратко за филма все пак да кажем. Добре. Да кажем ли? За един криминален репортер. Ако скажи ти, защото аз ще спъкам. Ако искаш, можеш ти да го кажеш, за да ме засенчиш. Не, и без това гледай как ми свети. Ти си изгрял прекалено си, не искам да правя опити да те засенчиш. Да, имаше нужда от слънчеви очила, може да. Да, да. Добре, накратко за филма. Криминален репортер е на лов из нощните магистрали на LA в търсене на поредния сензационен инцидент, който ще го направи много добре платен или много популярен сред така наречените журналисти на свободна практика или по-скоро оператори, репортери на свободна практика. Той търси инциденти, шокиращи, понякога дори ги инсценира и това до някакъв, в някакъв момент води до една ескалация и го превръща в истински социопат. Цяло това нещо води, нали, една нишка такава сюжетна, която, нали, разбира се, ескалира хептен на финала. Няма да казваме как точно, защото вие ще гледате филма, ако не сте го гледали. Ако сте го гледали, ще го гледате пак, защото е много як. И основното нещо, с което блести филма, разбира се, освен сценарий и режисурата, които са блестящи, е отново Джиленхол. Джиленхол. Да. Джиленхол. Репортерът, Вуд репортер, не колко, толкова колкото тебе, надявам се, или по-Вуд, не знам. По-Вуд, окей, okay, добре, добре. Добре, ти направи ли някаква съпоставка между теб и него? Ами първо почти няма допирни точки, честно казвам, защото ролята, която той играе, разбира се, е абсолютно сериозна и нишата, в която той се опитва да се лансира и се лансира, е, както ти каза, криминална журналистика и така нататък, инциденти. Неща, които, примерно, аз избягвам, но се котират изключително много в реалния живот, в телевизията. И знаеш ли защо се получава така? Знаеш ли защо, примерно, в новините преобладават лошите новини, преобладават лошите факти. С това винаги се започва. Никой не се започва с днеска еди какво се... Построиха болница, посъздиха борче. Това не са новини, които са рейтингови. Знаеш ли защо? Аз съм се чудил и наскоро разбрах това нещо. Проведено е такова, как да кажа, примерно на скенер, сканират ти мозъка и ти казват разни факти. Примерно съобщават ти добра новина. Днес ти печелиш $1000. Следващия момент ти загуби $1000. Днес си изгубил $1000. Значи, лошата новина събужда повече неврони в твоето съзнание. Съответно, грабва ти повече внимание, предизвиква по-голяма реакция. И това е. И това е абсолютен факт. Значи, ако загубиш 1000 лева, тебе ще е повече яд, отколкото ще се радваш, ако спечелиш 1000 лева. И затова... В един циничен смисъл на това, което казваш, просто лошите новини са по-секси. Както лошите момичета. О, yes. Въпреки, че си паш момчета, нали, но са лошите момчета. Той затова се облякал така, специално за мен. Да, да се чувстваш хубаво. Специално за мен. Затова се става тениска, защото искам да го изпапам в някакъв момент. Точно така, да. Добре, това е страхотно, много интересно наблюдение. Това е невероятно. И все пак. И все пак. Смяташ ли, че до някаква степен можеш да намериш при покрива, не разбира се, конкретно с персонажа, но с медията като някаква форма на експлоатиране на човешките слабости, най-общо казано. Ти го правиш в по-хумористичен смисъл, но той го правеше в един по-краен, по-натуралистичен, по-патологичен смисъл на изразено. Не е ли същия модел, при който ти се опитваш да създадеш на хората някаква форма на сеир, така да го кажеш? Абсолютен факт. Да, това е моята цел. Да. Точно това е целя, примерно, някой по някакъв начин да се изложи, или ако той не се изложи, ти да го изложиш. Да се самоиронизирам аз да изложа себе си. Значи аз не се притеснявам, примерно, да речем, че ще има смях на моя гръб или нещо такова. Както, примерно, героят на Джиленхол, готов да рискува абсолютно всичко в името на това да създаде сензация. Даже той в един момент просто спират да го интересуват, имам чувство парите. Ами просто го прави като някакво... все едно имаш нужда, живото спасяващо от поредната доза признание. Точно, приема беше точно фиксация. И признание, дори ако щеш, да его. Тук опираме и на его точка. Значи всеки един човек, който се показва по някакъв начин на екран, дали кино, дали малки екран, със сигурност има някакъв проблем с егото и се опитва чрез екрана да си го разреши. Може би и ти в момента. Чакай, нали? Крия се в момента, да. Да. Има много лойка това, което казваш. При Джиленхол в един момент се превърна в някаква фиксация и той имаш нужда от това да се фиксва постоянно с все по-крайно, все по-голямо изстъпление в неговите репортажи. Това понякога дори помагаше на тия репортажи да се случват. Накрая това наистина стигна до някаква невероятна крайност. При него, дали от една страна, дали беше борбата за кариерата, дали беше борбата за
първото място, за това да се да оглавиш тълбичката на успеха, или от друга страна беше някаква форма на патология, някакъв негов глад за страдание, за ужас, за такъв тип, нали, негативност, която го хранеше по някакъв начин. А и не забравяй, че той в много от случаите изпитваше почти опиянение от това. Значи на мен ми прави нещо друго впечатление. Много лошо. Факт е, че той го използваше от една страна като гонена кариера. Използваше като някаква форма на това да бъде пръв, да бъде единствен, дори, точно така. Дори саботираше там своя конкурент. Даже го саботираше доста, нали... Мисля, почти го уби, да. Почти го уби. Та въпросът е, кариерата ли е това, което движеше героя, или имаше и нещо друго? О, не, със сигурност не е само кариерата. Може би в началото е било кариерата и желанието да се реализира, защото имаше проблеми с намирането на работа. Но в един момент той се опита просто, как да кажа, той не се опита, той просто прескочи границата. Значи тук просто не говорим за опит за реализация в кариерата, тук говорим за нещо много по-сериозно. За някакъв комплекс, чрез който, нали, извършвайки тези дела, пробивайки в журналистиката, ставайки известен, популярен, защото имаше един момент, ако не се лъжа, в който той не искаше да се упоменава неговата фирма. Той нямаше фирма всъщност. В последствие той си измисли някакво име, което той държеше да бъде споменавано и така нататък. Значи това просто доказва идеята, че той иска да наложи своя авторитет, иска по някакъв начин да потисне другите. Тук вече се появява някакво желание за надмощие, за доминация. Значи ти просто не искаш просто да се реализираш в кариерата, не искаш просто да успееш. Ти искаш да си top of the tops. Mm-hmm. Искаш да си най-горе, mm-hmm. искаш да гледаш отгоре и искаш хората да те уважават, защото той имаше този проблем в началото на филма, особено много ясно се виждаше. Хората го подритваха един вид. Mm-hmm. Както се случва много често в живота. И точно тук явно се е зародил комплекса в нашия герой, който в последствие се развива и става наистина едно чудовище, един звяр, който мачка безапелационно. Абсолютно. Даже тук видва и другия момент, нали, че освен по този начин да представи един образ, който почва като комплексар, пълния лузър, в един момент разбира какво е добър, става много добър, става може и прекалено добър. Това води до някакви, нали, жертви. Обаче... И буквално? И буквално и просто. Обаче, има го и другия момент във филма. Дали той все пак не показва и някаква по-сатирична, макар и много мрачно сатирична версия, образ на журналистиката, на медиите като цяло? Да, абсолютно. В смисъл, има определено черен хумор и сатира в този филм. И това наистина е много кетчи. Но затова аз се така поинтересувах колко пари са вложени в този филм. Близо 9 милиона долара и още първата седмица той е избил тези преди 10 милиона и няколко, нали, профит има това нещо. Значи няма как това да стане примерно само с драма или само с хумор. Тук има една много добра синергия между двете. И наистина се е получило изключително, филмът много си струва. Просто искам хората, наистина, които не са го гледали, да му обърнат внимание. А относно журналистиката, най-успешните журналисти, например, сега ще дам един пример. Нали, не го казвам, защото работя на това място, например Милен Цветков. Mm-hmm. Човече, колко предавания, примерно, а да речем, могат да издържат 10 сезона. И примерно, аз ще сега сещам, примерно, за Гала, за Милен и за не знам кой смисъл, някой пробва едно нещо, издържа един-два сезона, mm-hmm. почива един сезон, сменя телевизията, mm-hmm. прави нещо друго, yeah. връща се пак, прави нещо трето и така нататък. Това за какво го казах? Да, сети се. Защото при Милен има точно една такава синергия между сериозност и между хумор и сатира. Mm-hmm. И това наистина може би носи най-голямата печалба в журналистиката. Да можеш да правиш, да балансираш между двете. Нито да бъдеш изключително сериозен, нито пък да се лигавиш, нали, пред екрана. Защото така можеш да хванеш и несериозната аудитория, която иска да си почине пред телевизор и така нататък, да, и по-сериозната, която иска да научи нещо от теб. Спектър е по-широк, да. Точно така, спектър е по-широк. Ето, вижте, казва два пъти синергия. Аз казах патология, може да направим нещо патологично, да, синергично, да, в цялата работа. Да. Има баланс, има баланс. Имаш ли някакъв музикален инструмент да го свирим? Не, мога е така глеса. Може така глеса. How about that? How about that, bitches? Okay, well. Ти казваш, че филмът е направен за 9 милиона долара. Той е премерен риск. Направен е със сравнително нисък за доста нисък, хората, които са замесени бюджет. Дебютен филм на Гилрой, което е наистина също впечатляващо. Той пича е сценарист на много филми, но за първ път режисира, отново ако не бъркам. И смятам, че накрая филм момент се получава наистина много добре работещ на всички нива филм. И също така социален коментар. Усетих за екшен сцената накрая, която изненадващо беше убийствено добра. Буквално убийствено добра. Аз даже не го очаквах.
Не го очаквах този... Аз понеже имам нали, синергични такива данни, да. Го очаквах, защото нали, спусна ми се отгоре. Но прав си, принципно не беше предсказуемо. Не беше никак предсказуемо. Единственият минус, всъщност, който аз имам за мен във филма е, че до някаква степен той предполагаше някаква наистина много зверска ескалация към финала. Ти имаш тази ескалация, но аз сякаш очаквах нещо още по-крайно. Може би, защото съм израснал с някакви хорор филми, като бях малък, защото за мен Коледа и Хелоуин бяха синоними, да. Но въпреки това филм работи прекрасно и смятам, че трябва наистина да се препоръчва, се гледа, да се анализира. И най-вече смятам, че Джейк Джиленхол беше супер брутално ограбен от академията. Той дори мисля, че дори не получи номинация, а заслужаваше най-малкото това, ако не е награда на Оскар, нали, Оскар. Не, че Оскар е някакъв критерий. Окей, не е. Обаче най-малкото едно признание. Щеш да е окей, щеш да е нещо, което той заслужава. Това му е една от малкото роли, които го виждаш, че наистина прави нещо по-различно от това, с което бяхме свикнали да го гледаме преди това. Има рейндж. Като имаш такъв тип характери, които са deranged, буди, психопатични и прочее, в момент очакваш не някакъв баланс да се възстанови, да си кажеш, окей, той накрая в процеса ще бъде заловен, наказан, убит, ранен, смъртоносно или там. Или най-малкото нали, ще се стигне до някакъв финал, който ще възпре този порой от насилие, който се случва покрай него и чрез него. Само, че смелото в този филм е, че всъщност той е ориджин история на този психопат и не дава никакво решение на проблема за обществото. Той остава в това общество като заплаха за това общество. Това е много смело. В смисъл, много е, на моменти дори си казвам, вау, това е много аморално. На един вид. Ти оставаш на свобода, създаваш им психопат и го оставаш да вилне и така свършва филм реално. Което е доста хитро. Какво те притеснява? Не, аз го казвам като плюс. Това е нещо, което ме приятно ме изненадва, защото в повечето такива филми очакваш, че накрая ще има някакво нравоучително. Да, ще дойде, ще го изключат и Боб Сап ще го изнасили 8 пъти, примерно за 4 примерно, минути. Примерно, да. В този смисъл е интересен въпрос към тебе. Смяташ ли, че трябва изкуството винаги по някакъв начин поне да инкорпорира някакво морално послание или не е задължително? Мисля, че инкорпорирайки тези слова, причупвайки ги през призмата на патологията и на синергията, и синергично ухващайки двете понятия, какъв ти беше въпроса? Въпросът ми беше, трябва ли, редно ли е, изкуството трябва ли по някакъв начин да внушава някакво чувство за морал? Трябва ли да бъде морален барометър? Не, в никакъв случай. Според мен изкуството е изкуство. Изкуството точно за това е интересно, защото предлага възможност човек да изрази себе си, да изрази. А ние сме толкова различни, значи абсурд, не! Не трябва. Това ще преси си всички да излизаме като от някакъв клуб. Значим, трябва, това е морално, това е неморално. Това е ли какво си, онова е ли какво си. Не, няма никакви норми. Аз съм съгласен, да. Човек трябва да прави абсолютно каквото иска, каквото смята за добре. И вече от нас зависи, нали, които съзерцаваме това нещо, дали ще е картина, дали ще е филм, дали ще е спортна кола, книга. Няма значение. Жената не е изкуство. Жената е изкуство. Напълно съм съгласен. Да. Не трябва да имаш нравоучение в изкуство. Това е. Не трябва да е задължително. А въобще живота, да. Има дори престъпленията. Не. Да, тук обаче... Това е много слово. В смисъл, дори 10 Божи заповеди. Това пак е някаква норма, която... Аз съм вярващ, примерно, понякога се намислям за някои неща. В смисъл, колкото и да сме вярващи и да си казваш, нали, аз съм вярващ и така нататък, всички нарушаваме тия заповеди. Между другото, интересно, че аз не съм вярващ, но също се замислям за някакви неща. За какво, например? Ли Бог съществува или? Не, за това не се замислям. It's fucking obvious. А за какво замисля? Не, замислям се за това, че независимо дали вярваш или не вярваш, независимо на какви сте моралните ценности, ти трябва непрекъснато да ги questionваш, да. Да ги подлагаш на някакво съмнение, да ги тестваш, нали, разбира се, без да убиваш хора в процеса, надявам се. Но когато говорим за изкуство, това е ясно, не трябва да бъде нравоучение. За живота е по-особен случай, понякога може би е хубаво да имаме някаква спирачка, превантивна спирачка. А какво става, когато си примерно в сферата на журналистика, да кажем, на медиите? Много често медиите злоупотребяват със своята позиция, да кажем. Да. Има много журналисти обаче, които са с доста добро чувство, нали, за морална самооценка. Нали, знаят кога да спрат, когато не трябва нещо да се покаже или когато трябва да се покаже с подобаващ начин, трябва да се покаже. Но много често много често тази нишка се губи. Пак то се търси сензация. Сензацията продава, скандала продава. Накърняването на достоинството продава също така. Yeah. И абсолютно си прав в тази гледна точка, че много малко са журналистите и въобще хората, които занимават с медии, които примерно биха запазили някакви морални устои в името на това, нали, да спазят точно това, което си говориме ние. Да не нарушаваш някакви норми. Но пак казваме, нормите са много субективно нещо и те варират постоянно. Както, примерно, какво беше, чакай сега се сетя нещо. Абе, имаше някакви казуси пак с отразяването, примерно, на войната в Ирак и така нататък, някакви неща и в Афганистан. Какво трябва да покажем, какво не трябва да покажем? Точно така, точно така. И
пак казваме, ние сме толкова различни, едни ще те разберат по един начин, друг ще те разбере по друг начин. Така че според мен, всеки да прави каквото иска. Анархия. Еми, анархия. В смисъл, няма нищо случайно на този свят. Представям си, значи филмът горе-долу, филмите по принцип като цяло, горе-долу трябва да ни изкарат от реалността. Да успеят да ни вкарат във филма буквално. И точно си представям, примерно, че това, което гледаме е реално. Нали? Не стоят 100 човека отстрани, някой, виж какво осветлението, дай да изчислят тук как е това, ако нова тук, нали, релси, камери и не знам си какво. Аз се вкарвам във филма и си представям, че това е реална ситуация. Ами то със сигурност има такива хора, има и много по-брутални хора, за които ние не знам. Както примерно, ето сега наскоро имаше, уволниха един от най-известните журналисти в Штатите, мисля, че беше от сутрешен блок ли водеш или нещо такова, като всъщност неговата популярност как тръгва. Той е започвал като военен репортер и започва да масира разни истории, които не са се случвали. С най-елитните части на тюлените, участвал в някакви мисии, бил падал с хеликоптер, бил не знам си какво му се случило. А в един момент обаче някои от тези хора, които са запознати с това, което се случва, нали, при военните операции и така нататък, не издържал и написал супер гневен пост в Фейсбук. Този пост станал адски вайрал. Този човек в момента е свален от мнението, където работи, дава обяснение за това, което е направил, защото той буквално държи кариерата си, дължи кариерата си на една огромна измислица за всички неща, които са му се случвали. Но нека не забравяме нещо друго, че ние примерно няма как да се сравняваме с щатите. Нашия пазар е мега малък, мега конюнктурен. Щатите са... Ето аз даже днеска ми беше много интересно да разбера един факт. Колко струва 30-секунден спот в сутрешния блок, да речем Good Morning America, и колко струва, примерно, да речем в БНТ. Знаеш колко струва 30-секунден спот в БНТ? За БНТ е някаква приблизително представа. Колко? 2-3 хиляди лева. 430 лева. What? Yes, сутрешен блок говори. 30 секунди. А в Good Morning America, примерно, знаеш ли колко? Не, ще научкам, не. Е, научкай. Горе-долу ще оцелиш, примерно, average мнението на хората, които ще гледат. Да бъдем... $20,000. 50. И виж само за каква огромна разлика става дума. Ето, за да, нали, да смеси малко реалността с филма, тук в България го няма това нещо. Stingler ли, как се наричаше точно терминът, който представлява, той не е фриленсър, то пак е някаква свободна такава длъжност. Но тук нямаме такава практика, медиите да плащат на случайни хора, които да им снасят, как да кажа, да, то е готова сензация. Някакъв микс беше между реално фрилансър и папараци дори, ако щеш. Да, папарак, точно така. Който беше по-скоро репортер, папарак за криминална журналистика. Тук в България няма такова нещо и се замислих, дали наистина няма да е супер хитово, ако някой опита по този начин да прави... Има материал, има материал у нас. Може да се направят много интересни кариери по този начин или да се сери на други кариери по този начин. Представям си, какво ли би случило, ако се появи такъв социопат и инсценира. Знаеш какво не споменахме за филма? Не споменахме за неговия Wing. Неговия сайдкик. Сайдкик. Той, да. Той е страшен образ. И той има убийствена съдба също. Също убийствена съдба, да. Обаче е много интересен начинът, по който той комуникира с главния герой. Той работи заедно с него. В смисъл, много готина хрумка на сценаристите, този актьор. И начинът, по който също играе, доста сполучлив. Точно един такъв обърка на маса. Тук сега тише ми потише, ще такова мене. Да. Ставам, не знам аз в реалния живот. Даже по-скоро той човек, да речем, ми е по-интересен и от тази. Продуцентката в кабелната телевизия, или в голямата телевизия ли беше, Рене Русо, която също си е сериозно име. Тя май за първи път също продуцент ли е тя? Какъв е режисьор? Знам, че Джей Джиленхол е продуцент на филма. За нея не съм сигурен. Трябва да проверя в чичко Google, той ще ми каже. Но това, което казваш, е интересно. Той наистина беше доста любопитен персонаж и беше по-интересен персонаж от нея. Тя по-скоро, такъв образ по-скоро сме виждали като нея. Да. А тоя пич беше, неговия сайдкик беше като изваден от комиксов филм, обаче си минус отпред. Виж, един такъв анти-сайдкик, както нашия беше антигерой, нали. И си пасваше интересно много. И си пасваше много и като драматургия между двамата. И завърши по много интересен начин. Тая вечер той няма да се прибира вкъщи с тая розова риска. Със сигурност ще останеш, има хранилка. Поилка също. Поилка ще има със сигурност. Микрофони, с микрофони сигурно и фони. Да. Да затваряме ли? Да затваряме. Ми затваряме, заключваме, залостваме. Гледайте ни следващия път, когато гост ще бъде, I don't know, някой друг, който се съгласил да бъде при нас и да има шак-атак. Чао! Чао!